Добър ден! Имате ли 2 минути да наделите? Ние сме от училище второ СОУ и имаме 2 въпроса, които да ви зададем. Няма да ви искаме пари и каквото и да е друго. Значи, въпросите ви са: какви са според вас плюсовете и минусите да живеете в столицата? Какво ви харесва и какво не ви харесва? Какво бихте променили, ако можехте? Какво ли? Ако може хората да променила с них повече. Би ги променила да не хвърля бокуците, да си ги събират. Или поне да не ги събират, а да ги помня където трябва. Улиците и дупките, градския транспорт, стар. Харесват ми хората. Всички са дружелюбни. Само ето е глупавото е, че е мръсно почти навсякъде и не се грижат за околността. Иначе е приятен град. Много ми харесва. Аз си че е мръсно. А за образованието? Какво мислите? Общо, взето има много училища, които е добро, според мен. Това, че града не е изчислен за такова голямо население и инфраструктурата не е изградена все още. Мръсен е града, сравнително другите градове. Аз понеже съм от Бургас и знам какво е един 300-хиляден град, един милион. Не е уреден още към сигурност. Сигурността на града. И така ми харесва, защото всичко е тук. Театри, кина, администрация. А за образованието какво мислите? За образованието? Висшето или? Като цяло. Цяло тук е място, където човек може да получи най-добро образование в България. Тук е университет, тук са хубавите гимназии, елитните за... Ами по-активен живот е. По-активен. Това е за хора, които не се дразнят. Аз лично не искам като спокоен живот. Социално е по-богат живота на столицата. Друго, което бихте искали да промените, ако можете? А за промяна вече върви към добро по принцип, защото лично живее в Надежда. И там се строи метрото, направиха хубав булевард. Има още неща, които се желаят, но в смисъл добре. Повече зеленина да се запазва, зеленината, може би. Да има паркинги, да има повече обществени тоалетни. Значи това го казваме, защото работиме тук и нон-стоп хората няма къде да ходят. Парковете вече има хубави паркове. Намаляват нещата. А за образованието може да кажете? Какво ви е мнението? Добре. Българин се учи. Имам тинейджър, така че съм минала през... Българина се учи, така че... Справя да се много положително. Децата има много. Мърсотията, бука... Какво ви харесва и какво не ви харесва да живеете в София? Столицата ни. В София ми харесва първо, защото е моят роден град, защото тук са моите близки и смятам, че сам по себе си е много привлекателен град. Това, което не ми харесва обаче, че е много неподдържан и инфраструктурата е много лоша. Не съм от тук. Добре, по принцип. Нещо, което ви направи впечатление? Допаднало или не толкова? Издразнило, бих казала? Не ме дразнят много неща. В смисъл, малко са нещата, които ме дразнят, но повече са плюсовете. Много хора, много млади хора, клубове, кафенета, всеки такива неща. Това е якото, смисъл, не е като малкото играчета. Добре. В смисъл, дразни ме само, че тук не могат да се намерят хората стабилна работа за някакви добри пари, почват от минималните и това. Много са проблемите такива. Улиците, има дупки. Не знам. Нещо, което те е издразнило, направи ти впечатление лошо, добро, от което си доволен? Има реализация за повече в живота. За образование? Може ли да кажеш? Според тебе? Може да се каже, че е добро. Да, освен това нещо хубаво, приятно. Приятна емоция от София. Елате ли само ако искате?
едно държа много хубави, това ме дразни. Има хубави парчета. Да. И един приятел. Да. За образованието какво мислите? Честно казвам, аз малко съм разочарована от моето образование. Защо? Защото просто на преподавателите не изискват много след и по този начин студентите не полагат много усилия и не става някакво. Малко трудно е въпросът, като тук съм роден и не съм имал възможност, примерно, да се изнеса на по-бедно място, по-малко на по-богато място. Примерно, може да има нещо, което искате да промените, което не ви допада. Естествено не ми допада начина на цялото управление и не само в България, и в световен мащаб. Това, което строи от американската политика и ни заля последните 20 години. Нещата, които карат хората да си мислят, че всеки е свободен да прави каквото си иска, от гледна точка на това да потиска другите и да се извисява над тях. За образованието какво мислите? Образованието като такова, каквото съществуваше и каквото трябва да бъде, го има едва ли не само при хората, които имат, и сега вече ще го кажа от някаква по-такава гледна точка, по-бедна може би, но които имат материалното състояние да учат, да правят, а също и такива, които нямат чак толкова материално състояние, но са по-амбицирани да направят нещо от себе си. И това е в момента, което ни залива като това е съревнованието между хората още от бебета, един да бъде по-добър, както гледам и по детски градини вече има такива състезания и всичко, как се казва точно думата, забравих. Един с друг, двама спортисти като се борят, как се казва, съревнование, не знам, лично такова, на лична основа съревнованието, да. И това вече губи и запада ценностната система на това да се развиваме като общност. А всеки вече се развива като личност. И вече виждате колко различия има, как хората плюят един друг и вече не могат да мислят за това как една общност да се развие. Всеки е един и всеки вече има различно мнение и това се вижда вече навсякъде, няма как да се го